Здравейте, приятели! Днес ние от Реновация БГ даваме думата на вносителя на Aveno от Interoils, Светослав. Здравей, Светли! Здравей, Дани! Имаме много въпроси от клиенти, на които днес се надявам да им отговориш. Супер, значи правим впечатление. Надявам се, че и то добро, да. Надявам се, че внесеш малко повече разяснение относно маслото, което така доста прави впечатление на хората и е доста добро като продукт. Хората започват сами да си го предлагат един на друг, защото нещата наистина са много окей. И това, което виждаме на тестовете на машините, също е много добро. Така, да не губим време, нека започваме. Първия въпрос. Хората смятат Aveno за реплика на едно друго масло. Защо е така и има ли действителна разлика? Предполагам за кое масло ми говориш, защото това нещо ни преследва от, както сме започнали да го внасяме, Aveno вече над 4 години. Така, Aveno е бранд под шапката на Group. Продуктите се произвеждат в Германия, град Любмин, от фирма Deutsche Jöhrwerke Любмин. Това е производителят на Aveno. Продуктите на се произвеждат от друга фирма в друг завод. Те просто са под една шапка, но си два отделни бранда и ние никога по никакъв начин не ги предлагаме като продукти на защото и това са ни питали. Не, това си е отделна марка, ние си я налагаме нея като индивидуален продукт, както е и в действителност. Добре, ще да те питам къде се произвежда, но ти вече отговори на този въпрос. Така, само единствено в Германия. Само единствено в Германия, добре. Тук имаше въпрос от един колега в интернет, мисля, че беше в TikTok. Хора, намиращи се в Германия, не могат да открият марката на свободния пазар, за да си закупят. Защо е така? Ами, да кажа честно, нямам представа какво е положението с немския пазар, но ни се е случвало следното нещо. В автосервизи механици, които са идвали от Германия и като отидем при тях да им предложим Aveno, те веднага го взимат, защото в Германия в техните сервизи са работили с Aveno. Сега не знам тези хора къде са го търсили, а в действителност ние го внасяме над 4 години в България и е възможно на някои места, в някои градове, хората да не могат да намерят Aveno. Това какво означава, че ние не го предлагаме в България ли? Просто не е толкова масово популярна марка все още. Или пък може би има някакви вериги сервизи, които го предлагат и са хванали немския пазар и не се продава свободно. Със сигурност, да, възможно е. Както виждате, че и тук в България не се продава във всички онлайн магазини. Има само 2-3 магазина, нали, вие и още на 2-3 места, на които може да се намерят продуктите и не е на масовия пазар пуснато. Добре. И това е нарочно, за да няма различни спекулации. Добре, единия от най-често задаваните въпроси е защо имаме ниска цена, а има високо качество. В смисъл, ние твърдим, че има високо качество, а пък цената му е много ниска. И защо това масло изпреварва другите масла от големите марки? Аз не смятам, че цената ни е ниска, а смятам, че цената ни е справедлива. По-скоро това е и слоганът на немския бранд Aveno. Справедлива цена и много високо качество. Продуктите ни са с високо качество, защото се произвеждат само единствено в Германия. Произвеждат се само единствено от свежи масла, без никакъв рециклаж и за производство се използват най-висок клас добавки. И по този начин се получава един перфектен продукт, както и вече се вижда на тестовете, които ти прави с твоята машинка, а тази машина или детектора на лъжата, както ти го наричаш, при него няма измама. Така или иначе, хората виждат какво е действително. Ами да, всъщност имаше хора, които отговаряха, нали, под тестовете с машината, че това не са били никакви тестове. Всъщност една от основните функции на маслото е именно да се види колко издържа на триене и оттам натам вече това, което казват те, че не е точно така. Да, не е точно така, но виждаме основната функция на маслото, която е за триене. Има и други показатели на маслото, които също са супер важни, но ние все пак нямаме лаборатория, която да изкараме и да почнем да правим химически анализ на продуктите. Това е един, както ти казваш, бърз тест,
който със сигурност показва какви са смазочните качества на един продукт, а все пак това е масло. То е предназначено да смазва, нали? Това е основното предназначение. Основното предназначение, разбира се, той има и други, но основното е смазването. Така, имаше запитвания, понеже имаше така проблеми с продукти, които са с много занижена цена в интернет. Какво да правим, ако в интернет забележим занижена цена на продуктите на Aveno? Това е един много важен въпрос, за да може хората да се предпазят. Ами вижте, по принцип в България продуктите ги внасяме само ние, така че по принцип не би трябвало да има продукти с с неясен произход. Има, наистина, аз съм забелязал някои онлайн магазини, с които ние гарантирам на 100%, че не работим, и същите тези онлайн магазини, те дори не продават нашите продукти. Ако си направи някой поръчка от тях, те няма как да я изпратят, защото ние не работиме с тях и просто те си слагат някакви цени и така нататък. Скоро се свързвахме с един такъв онлайн магазин, който ни каза: ние не работим с вас, но едва ли не ни правят реклама, като той бил някакъв оборотен и продуктите нашите седяли там и хората ги виждали. Нали? Да. Така че не се притесняйте, това са онлайн магазини, с които ние не работим. От Реновация БГ сигурност продуктите 100% оригинални. Добре. Това, което съм забелязал, нали, в коментари и като обратна връзка от клиентите, че хората споделят, че когато сложат Aveno, спират харчовете на масло. Нали, не големи харчове, малки харчове на масло. Когато сложат Aveno, спират, а пък с други марки масла, които са големи брандове масла, имат проблеми. Защо е така и каква е разликата с Aveno, между Aveno и другите марки, големите, които са на пазара? Ами, вижте сега, аз за другите марки, реално погледнато, не мога да коментирам. Мога да кажа това, което казах и преди малко за нашите продукти. Това качество се усеща и тази разлика поради причината, че продуктите се произвеждат от свежи масла, от най-висок клас добавки и няма ментета. Това е 100%. Продуктите ни имат супер високи технически показатели, говориме като вискозитетни индекси, като примерно вискозитет на маслото при загряване от 100 градуса и така нататък. Така че това предполагам, че е една от основните причини. Просто продуктът е наистина качествен. Така, защо хората да изберат Aveno? В смисъл на този въпрос отговори преди малко, между другото. Направо ще го подминем и ще ти задам следния въпрос. Освен за леки автомобили, имаме ли за индустриални машини? Ами на нас в интерес на истината, въпреки че държиме доста вече голям дял пазарен при автосервизите, на нас основният ни бизнес всъщност е с тежкотоварните машини и всъщност големите количества, които ние продаваме всъщност са в тези сектори с камиони, строителни машини, хидравлични масла, масла за заводи. Това са ни основните продукти, нали, които продаваме и нали, вече тези, които са за леките автомобили. Добре, а от кои видове имате за индустриални машини? Ами, като вискозитети, основно за камионите се използва при по-старите машини 15V40, вече при по-новите машини, които са Евро 5 и 6 евро стандарти 1040 нископепелни масла, вече най-новите машини също са с 5V30. Чувам, че има и някои нови машини, които са с 0.20 и 0.30, но ние все още не внасяме такива продукти и не сме попадали на клиенти, които използват такива масла, но те предполагам, че маслата, машините са им гаранционни все още и маслата се сменят в авторизирани сервизи. Ясно. Добре. И че по принцип марката има над 450 продукта за всички сектори и всички видове индустрии и приложения на смазочни продукти. В интернет, когато правихме тестовете, разбира се, ние направихме на 5 на 30 и 10 на 40 и при 10 на 40 получихме резултат от 7 кг. И веднага започнаха да пишат хора, които явно нямат
представа за какво става въпрос, нека малко им разясним защо при 5.30 получихме 5 кг, а при 10 на 40 получихме 7 кг. Ами вижте сега, това нещо е абсолютно нормално, тъй като вискозитета на продукта 5.30 е по-нисък и самия продукт при такъв вид триене издържа и на по-малко килограми, което е абсолютно нормално. Ако сложиме продукт с още по-голям вискозитет, примерно 15-40 или 20-50 примерно, там трябва да се получи още по-добър резултат при триене, което е абсолютно нормално. Това не означава, че има разлика. Не всички наши продукти, ако сложиме прямо продукт с вискозитет 0,20, той ще покаже най-вероятно, не сме го тествали между другото, но би трябвало да покаже по-нисък резултат или поне на нивото на 5,2,30. Да. Но това, разбира се, не означава всеки, който види този резултат на 10 на 40, че е толкова добър. Не означава непременно, че трябва да се сложи 10 на 40. Задължително. Това са различни класове. Препоръчваме маслото да се слага по препоръка на производителя на двигателя. Има специално приложение достъпно за търговците. Те ви изваждат маслото, което точно трябва, защото те са много видове. Както виждате, има няколко вида, 5 на 30, 5 на 40. Да, те за това ги правят всичките тия, че да има едно масло универсално за всички автомобили. Така че трябва много да внимавате. И този мит, нали, че автомобила вече е по-стар, минава на 200 000 км, трябва да почнем да слагаме по-гъсти масла, е абсолютно погрешен. Значи ние реално погледнато трябва на 300 000 да почнем да окараме с грес това масло, защото пък тя е съвсем плътна, нали, ще уплътнява добре. Това са митове, които не знам откъде са произлезнали. Може би от старите автомобили и старите видове масла, които са били 90-те години преди това. Вече това са нови модерни масла с такива специални добавки вътре, които, примерно, живота на двигателите на много от автомобилите, откакто се роди до неговия край, примерно се кара с 0,30 или с 5,2,30 и не се позволява изобщо по-големи вискозитети. Ние имахме едно видео, в което показахме на едно бутало какви са разликите, че това не е всъщност компресора, е автомобил с двигател с вътрешно горене и че е много важно да се спазва вискозитета, който е зададен от производителя, защото вътре целият двигател е проектиран от маслени сегменти до маслени магистрали. Те са доста по-тънки и фини от на старите автомобили. Значи, примерно за 0,20, там нещата са много финни и много тънки. Изключено да сложите 10 на 40. Да, защото помпата няма да може да изпомпва нормално количество масло към всички смазващи елементи и ще се получи сухо триене. Или недостатъчно триене. Ами, това беше за днес от нас. Надявам се видеото да ви е било полезно за въпроси и отговори. Реновация БГ за хората, които имат сервизи. Interoils, вносителите на Aveno, така че, приятели, не се притеснявайте. Пишете, обаждайте се. Пишете коментари, ще се радваме да отговаряме на тях. Да, всъщност ще направим по-натам пак едно видео, пак ще ви отговорим на коментарите, говорим за нормални коментари, не такива злобарски, защото има и много хейт, не знам за какво се случва така, но в България явно е така. Ама те нали знаеш, те хейтерите работят за нас. Аз това съм го установил. Те обаче не го знаят. Ами, да ги оставим тогава да си правят каквото си искат. Ами, това беше... Благодаря ти за поканата и за въпросите и надявам се, че скоро пак ще направим. Надяваме се хората да задават въпроси, ще избереме подходящите въпроси, на които реално има отговор, защото има такива, на които няма отговор, то никой не може да отговори. Доста често се случва. Така че, приятели, реновация БГ, споделяйте видеята, харесвайте ги и очакваме ви скоро. Чао. Чао.